Здравейте, мили мои харибота, и добре дошли в ново видео, където днес ще снимем на новото DLC, новите неща, които има в Five Nights at Freddy's Security Breach, а именно Ruin. Често ново DLC, което е безплатно, ако сте си купили играта, и днес ще го разгледаме, защото буквално при няколко часа излезе. Така че ако това видео ви харесате, още по-добре видео, ударете бутона за харесване, абонирайте се на Харибо и нека започнем с Play Ruin. Find Gregory, трябва да го намерим къде е той Грегори. Грегори is trapped in the pizza plex, only you can save him. Значи Грегори е капан в pizza plex, само ние можем да го спасим. Тогава кои сме ние, чакай, защото ние играхме като Грегори, сега тук ще играем като... някакво... момиче? Грегори! Грегори? You there? I got your message. Значи това е Каси. Грегори! Are you there? Да, ще видим дали Грегори е някъде тук. Често казвам, играхме играта преди година и мисля, че повече. Не знам, аз му се уже вече, обаче доста неща съм забрал и най-вероятно скоро ме трябва да видим цялата игра отново, защото да се припомня нещата, но горе-долу повече неща се сещам. Но в момента не можете коя е тази Каси, така че ако вие знаете, напишете в коментарите, ще ви бъда много, много благодарен. Така, значи тук му излезе, може да бягаме тук му прескача. А, мисля, че мога прескочи това, обаче не можем. Тогава нека слезем долу. Мога да се трябва, не знам какво да очаквам между другото. I don't get it. Why would Грегори tell me to come to this old place and then not be here? What is that? Maybe if I get up there, I can see better. Значи... тук това... Don't go in alone. Не влизай сам. Нашата героиня Каси вика, че ако... нали, къде и той, какво прави тук, знаеш, таки неща. И чухме нещо като някакъв робот. Нали, аниматор нигде. И ако отидем по-отблизо да го видим, може да разберем какво е то. Ами добре, нека разгледам малко, защото тази тая игра лично много я харесвам. И нямах търпение да излезе за това, за да видя какво ще са добавили. Но сега виждаме тук, че доста неща са щупени. Връща ми доста спомена тази игра, между другото. Значи не е там трябва да имам, обаче все още искам да пообикаляме какво е това. Get a complimentary entry pass, да това го помним тук. Колект. Пенерче. Супер, взехме фенер. Вау. Къде? С I. За тези тъмни места. Добре, AR. Какво е? А, Ruin, сигурно. Equipment. Значи там е целата тук. Find Грегори. Добре, супер. Това ми е фенер. Чуто няма батерии, поли аз не виждам. Funky. Let's get funky, dudes. Което, оп, спринта ми свършва. О, не. Ей, тук сме влизали, тази стая е много хубава. Ой, тук бяхме в началото на играта, оригиналната, където трябваше да се крием, защото не преследаха някакви роботи. Яй, да, ако изгасим... А той се пуска малко по-бавничко, някакво такова. Ако изгасим, не се вижда толкова много. А, тук е единия подарък, да. Тук какво събрах, някакви плъщета или аз не помня вече, човек, маля толкова много ще имаш в тази игра, които се събират, са толкова... Аз обожавам игри, в които се събират някакви неща и, нали, трябва да... А, не може да се върнем. А, не може да се върнем. Допада ми самата идея на играта, още в началото, като я пробвахме. Но да им тук с Ruin, какво ще се направи? Защото виждам, че има някакви инвентари, някакви други неща имаш в контролите, като гледах. Тук също имаше роботи. Ами тък му за вас говорих и ви се активирахте. Просто по перфектно няма откъде да е това. Ау, автоматично се отвари, уау, благодаря. I spent the night here and... lift. А, аз прекарах една вечер тук и оцелях. А някой затвори тук, не видях, беше леко отворено, обаче не знам някому е да е бил. Но да, тук има и други хора, които са... Откъде е това? Чуваме Грегори през някакво walkie-talkie или някакво радио. Ей, това на земята. Добре, чакай, искам да го разгледам малко. Добре, няма толкова да може да... SOS! Грегори? I got your message. Where are you?
Help! Something grabbed me! It won't let me go! You have to find me! I'm trapped in the sinkhole under the raceway! Under Roxy Racers? That's all the way on the other side. I'm not even close. Добре, значи Грегори е под там, където състезава с Рокси. Количките бяха, което не е толкова далече. Нашата герои не вика, аз не съм толкова близо, аз съм изцяло на другия край. Което не е, сега не се правите. Аз съм играя играта, аз знам на къде трябва да ходим. Горе-долу, макар че тук с този асансьор. Ние се телепортирахме, тъй казано, но в момента него го няма. Паднахме долу, стига бе. Добре, нека се качваме тук. Разбира се. Бе, това съм сигурен ли да ради? Май да, как да е. О, не, играта си още не оправя тези неща, където като зарежда някакви нови неща и тъй лаги забива за някакви секунди. Съжаление, защото това е по някакъв друг начин, който се е правил. Ей го буквално това, тъй че това някак го оправяме. Е, това е малко гадно, ама си тако. Бъдете внимателно, 100% от инцидентите са с, нали, свързани с хора. Еми, да. Wall clearance, watch your head. О, мода спринтерната. О, е, чек, ще ма. Чай, ма аз не искам спринтера, чай, дръж се спринта. Помним, че има такъв робот, който в шахтите преследва обаче. В началото сме, няма в началото да ми почват с някакви преследванки и такива гадори, нали? Нали? Агана се, оп, майко мила. Добре, удряме един спринт е тук, който спринт. Бе, това е хлебарък ли? Гадория. Пица. Разбира се, с цялата тая мръсотия гадория, виждаме една хубава пица. Е, не е хубава, добре, на светлината, като я тя направим да е бяла. Изглежда хубава, но тя е също доста развалена. Какво такова? Да забравяме, тук правят пицемици, всякакви други неща, които уж са били някакъв хубави. Ама, аз не съм ги пробвал, тъй че не слушайте, аз няма ревил от това място. Значи тук сме в кухнята. За сега по друг начин... О, кое това е? Кое е там? За сега по друг начин не показват самата карта на игра. Chica? What happened to you? You look awful. Ами да, това е Чика. Бях забрал, че ние някъде тук бяхме смачквали. И тя за секунда се съживи, да ни стресне и след това пак нещо се върна. Я да имам. Не е зле. Мари, в момента... Къде си... А, да, това го знам тук, където бяха всички тези асансьори. О, една ръка има тук, дай 5. Точно си имаш 3, нямаш да дадеш 5, ама сета. Като други роботи, всичко е... Е? Какво стана? Там се чува нещо. Абе, си още има някои активни, макар че всичките тук роботи, които виждаме до сега са щупени или нещо развалени. Но да не забравяме, ако не сте гледали цялата поредица на играта, имаме видеа, брутална е. What's this thing? I think it's supposed to power the door. Кое това нещо, мисля, че трябва да захранва по някакъв начин вратата. Така лек. Уи. А, това. A fast wrench. It's just like my dad's. Fast wrench. Добре, с това ще мога да поправим някакви щупени неща, явно, да видим. A Fastbear Technician's Fast Wrench. Вау, интересна информация. Charge all conduits to the correct level, point the fast wrench at the conduit to charge it. Next. Това е интересно. Значи това го зареждам сега, това мога го върна. Сега е това. Не, не, чай, чай, без иска. Добре. Той е пъзъл ми хареса. Дълно да има още такива. Надявам се по някакъв начин, защото това ми допадна. Аз харесвам такива пъзълчета, които не са толкова трудни, но пък и също не трябва малко да мислиш какво правя тук.
Имам ли някоя мозъчна клетка в главата? Не знам. Къде отивам тук? Може ли скочва директно? Не мога, разбира се. Спринта е малко гаден. Не помня дали беше такъв. Жопа, дека ли да бъдеш жопа? Нещо имаше и там. Мисля, че някаква ръка са появили някакъв робот на наше. Тук има водичка. О, не. Тук на някой крака. А, това може да е той, дето го унищожихме. Ай, да не кажа много. Кой ти бе? А, цит. Значи по този начин ще играем за сега, тъй ли? С някакви леки джампскери от време на време. Тук има нещо свети зелен. Имаше звук за джампскер, мой съм пропуснал нещо, да я знам. Оглеждам също, искам да видя всичко. На водичка. Здравей! Не, то стиш не мога правя. Никой наследва, чика, нещо. А, тук долу. Не чак какво. А, през това тър... О, боже мой. Трябва ми да през... Да, Монти. Значи това беше интрото, тъй ли? Monty thing go. I better find a way out before it comes back. Значи, как се вика, къде отиде това нещо, нали, Монти? И вика, да се махаме преди да дойде отново. Ма всъщност, как си искаш така, каква е истината? Няма да се махнем толкова свестно. Все пак дошли сме до някъде да спасим Грегори, защото той ни е пратил някакво съобщение. Ще... Бях. Монти? Нямам никакви неща, човек се убеди с нещо, което мога прави да бягам и да клякам и да пускам фенерич. Ако те е страх от фенер, тогава мой се покажеш. Ако не те е страх от фенер, мой да ни е тъжко. Не, това... Това е... Ай, free mask. Please take a mask. Маска. Take a mask. Take a mask. Добре, взимам маската, чакай. Спокой се. Please enjoy. Weird. It's not a Bonnie mask. What? Look at all the wires and stuff. Да, и този беше тук само за да ми даде маската и след това да се премахна. Info. Stimage mask left behind by some fast technician. Добре, я да видим как са... Арк. Cool. Моля. Vani, the Virtual Augmented Neural Network Integration Unit. Абе, Vani не е точно, ама добре. Firing up the transponder, stay calm, this won't hurt a bit. Значи засече на маската, че сме нов потребител. Don't subscribe to your surroundings, you're still in the real world, but Fazbear Intermen has made it better. Значи все още сме в реалния свят, обаче това е като някаква виртуална реалност с тая маска. Creating the parallel to pesky security nodes that are walking down the mesh network here in the mega pizza place. Значи тая маска ждаме всяки неща, как ме да го правим, за да... Ги поправим, буквално това е. Наричаме Хелпи. Добре, ти си Хелпи. You can always count on me because it's my job to help you succeed in your new job. Значи може да разчитаме него, защото неговата работа е да помага на нас да успеем с нашата работа. добре, чай сега. Да разгледаме малко, значи. Тъй, тук си... А това, добре. Значи засеча роботите, доколкото виждам. Някакви неща през стените да виждаме? Сега... Добре, ако го махна. Здравей. Здравей, реален свят.
look if you're the transporting plan to ask me to commit the arts in your mask is enough. Дори да сме без маска, не позволява това, което там сложиха, да той да говори с нас все още. Just not a pass amazing benefit to being a class V technician. Of course, you have to put your mask back on to get any real work done. И ако искаме да свършим на Кристин Скарлот, трябва да сложим маската, защото само с маската може да извършим тези неща. Добре. Нека сложим маската сега. Да видим, тук има ли не... Бе, да не сега, ако махна маската... Ако няма... Значи с маската виждаме някои специални неща. Да не пуша и това. Това изглежда като някакво Minecraft блокче. Ярглам, Монти Плъш. Това се хвърш... It's hard to look at. Трудно е да го гледаш, което... Що? Сигурно, защото иска маската ли? Ясно. А! Тук е... What? Това мисля, че е блокирано. Айде, ако маха маската. Добре, харесваме как работи това. Окей. Значи това в реалния свят е истински предмет, но... Сега с това можем да минем през него. И какво е това? Трябва маха и маската доста често. Нямаше анимация, но може да е малко по-добре, но също да не разбирам, що са го направили. Добре, нека това го използваме отново сега. Значи те, трябва да го заредим. Сега буквално трябва да ги редувам до... от един край до другия. А не, чакай. Да, просто трябва да цъкам. И готово. Файн. Супер, харесва ми. Е, сега слагам маската. Значи нарече се DLC-то Руин, защото всичкото това е след като сме минали нали, реалната игра, да е казано. И тук всичко е развалено. Deactivate. Чупо. Посмога го спра. Сега по някакъв начин те подсказват на Монти къде сме или нещо такова. Няма, че... да, всичко това е разрушено и заради това. Но се закълна, че това път беше блокиран. Ами да, блокиран е, ама в реалния свят. Добре, тук. Това чуваме Монти, ама като съм с маската не чуваме толкова много. И това тук е Pass Station, как се нарича, не помня аз. Дето се зареждаше преди като играхме оригиналната игра. И тук може ходим. Air Bonnie пинята. Омага Бони! Carrot Drop Candy. Някакви бомбони с нещо си морков. Не знам. Carrot Drop, не знам какво трябва. Оригиналната игра май нямаше нищо свързано с Бони, освен някакви малки скрити неща. Тук директно има нещо. Не знам, може да се бъркам. Какво и това е? Ебе. Защо се чува така? Много гадно. Дори ако това го активирам сега, това тук е затворено. Не мога да минавам, тъй ли? Да, значи тук трябва да мина с реалния свят, не с маската. Добре, и къде сме? А, също сме тук. Къде да си не шифта? Да, те са в Asbury Technician Remote Camera Station, but it's already deployed and has an active power supply. Кое това ли? За нещо говорят, аз не ги знам, човек. Я не сега какво има. Здрасти. Харесва ми това. Мисля, че изгубя доста време с това да сменям от едното на другото и да, да търся някакви неща. Машин. Ето това. Чакай. Омага моя игра. Ау. А, добре. О, боже мой. Ще играем гол. Как мога? Ага. А, добре, докато разбрахте са контролите. А, аз съм тука. Добре, чай. Интересно, истината, никога не съм играл истински голф. Не чуем как ще се представим. Бам! А, то тук е това. Това е крипи. Окей, с по-малко сила. Не мога преценявам. Това съм го запълнил с няколко там барчета. Йей, дъбъл болги. Добре, тъжното е, че играем сами. Вот такова.
някъде. Трябва до това. Директно стреляме. Лоба. А, отсреща май. Не е спрел да се въртиш. А, добре, те е става. Кой да знае, че ще почне да играе страшна игра и изведнъж ще преминем към голов. Мога да разпуснем. Това че съм нещо се стресирал много, вярно. Дай. Yes, бе, бърди. Йей. Добре, може да се махна тук. Разберете, ви искам да го играя. Това обаче все пак сме тук за страшното. Wireless signals may be visible in the Vani network. А значи някакви бежични сигнали можем да ги виждаме с тая маска. Добре, какво друго пише? Оп, нищо, защото заради играта. То сочи на там. Значи накратко трябва сме с маската. Това е. О, боже мой. Какво за боле е това? А, тук не могат да вътре. Но се чупят някакви неща, се чупят. О, това тук е блокирано, трябва да махнем и да продължим. Добре, добре. Започвам лека по лека да ги разбирам кое как. И ми допада, харесва ми за сега. Имайки преди, че това е безплатно, само трябва да скупите играта. Или ако сте я купили преди, буквално получавате едно. Нови часове, в които да играете играта. Това е приятно, но самия страшен елемент малко тъй да. Какво се става тук се? Чай, видях... Добре. Грегори! Грегори! I can hear you! If you can hear me, turn off all security! Turn it all off! Security? What are you talking about? None of this makes sense! Security knows! Find them and turn them all off. I can't get out until that happens. Grigory? Security notes? What the heck are those? Значи Грегори вика... Но, че е това, което ще казваме, че видяхме Монти, тъй че той ще е някъде... Най-вероятно, надявам се. И Грегори вика да изключим всички някакви... За охрана някакви неща. Де да знам нещо. Той вика, че само по този начин, като изключим тези неща, тогава ще можем... Ще може той да направи нещо, нали, да избяга най-вероятно, защото той е там долу, много на някъде на ниското. Какво е това? Здравейте. Deactivate child nodes first. Добре. Трябва да деактивираме някакви други неща първо. Това е това AR tragedy mask. О, я да видим. Това е якото. Край. Почи. О, боже мой. Watch me see. Use. Това беше някакъв странен вариал. Къде почва? Node breached. Значи следвам кабел. Аха, добре. Аз това го намерих малко без диска. Use. Какво правим? Connect the matching holograms. Be careful not to cross lines. Чакай. Смисъл, аз те стреля ли сега? По такъв начин. Трябва ги събера. Едното с другото, което се прилича, и другото с другото, което се прилича. Добре, секунда само, защото тук долу имаше някакви неща, които мога да правя, доколкото разбрах. Защото имаше доста голямо място, което мога да обикарам. Но директно се качих нагоре, защото... Да, допадна ми как изглежда. Значи е там някаква врата, която е пълна с ток. И това отива някъде на там. That door is electrified. Something's gotta be powering it. Да. The door is in emergency lockdown mode. Check the air world for active security nodes. Добре. Дяхте да оснете nodes and the door should open right up. Значи ето това, което отива като някакъв кабел, така казвам. Трябва да го следваме. И да го деактивираме. Това е истинска хубава пица ли? Не, тя е развалена. Бе, нека имаме, тук имаш нещо. Оу, има подарък вътре. Форми? О, боже мой! Какво си ти? AR Nightmare Push. Я да видим. It's from that old headset game. Това е от тази старата видеоигра с слушалките. Някакви такива неща. Headset.
Може и да е за виртуална реалност, но в стара игра виртуална реалност сега съм. Ако не бях дошъл от тук, ще я пропусна някой, т.е. това. Вече свърнах, значи това трябва да го след... Аха, ето го. Ето накратко там, където отключихме, трябва да продължим напред. Нали? Да, и това едва от някъде. Защо ме го даваш? Аз това съм го деактивирал вече. просто така машина за напитки. А това тук да се снимат, ако не се лъжи някаква така, да, кабинка. То да, в тея може да се крием. В оригинала така. Ууу, кое това е? Е малко крипи. Пинка към аномал, какво са казват, и entity in the Vine network. Please ask this entity to leave the area immediately. If that doesn't work, it's best to exit AR mode and contact our 24 support line. Значи има някой друг в това виртуалното. И да се свържим с него, да му кажем да се махне. Което не мисля, че ще се случи. Чакай. Аз имам само една камера. Това е за вратата. Добре, камерите се направим по доста по-интересен начин. Чакай, иначе тук има два кабела. Иначе има някой тук с нас, тъй ли? What? Добре, трябва да се махна, да стоя далече от него. Това ще е интересно. Махни маската. Добре. О, боже май, сега се запотвя. Добре, как трябва да направя това нещо? Малко ми е интересно. От някъде тук... Нека не набързо. Deactivate. Тей, тебе не знам, защото деактивирах. Къде това? Юс. Добре. Юсвам. Ноут бридж. Така, къде е другото? Той кабел отива на там. Как му мина през теб? Просто това. Оп. Сори, бро. Сори. Аз отивам офлайн. Юс. Тъй, нека не съм. Значи това е тук отгоре. Той начин. Ви сте тук. Добре, това беше лесно. Това тук ли? Не, май не. Отключваме. Тук е някакви други кабели. Бе, това трябва да деактивирам. Деактивирай 0 от 3, това пише на устройство. Аха, значи има 3 такива. Къде е другото? Другото е това. И къде? Да. Не, стой там. Тук няма никой. Аз хаквам. Аз съм хакер. Ще хаквам. Готово. Warning canon. Добре, махнах маската. Петям от... What? Чакай, видях Монти? А той къде? Вратата, дай, изчакай! Виж, погледни в камерата. Каква камера е? А, той ли? Видях Монти как лази към нас и той беше някъде от тук. Но къде и сега? Еми, мисля, че това ще е за този епизод, за съжаление, така че в следващия епизод ще погледнем какво повече се случва в това DLC на тая игричка. Така че рано също това най-накрая излезе. Също така, ако видеото ви е харесвате още подобен видео, ударите бутона за харесване, абонирайте се на Харибо. В SundayHeavy има Harry Merch, може да го вземете, ще има линк отдолу. А в JPLG може да използвате новия ни код, който е Harry за 5% бонус на цялата ви поръчка по всяко едно време, така че дайте линкове долу в описанието и в коментарите. Тук до днес ще бъдете списани златните Харибота, членовете с профил, които подкрепят този профил. И мене иска да виждате още повече видеа. О, боже мой, не съм го правил това скоро време, обърках се. Тук съм малко бъркан аз. С това, което стана с Монти. Но, да я знам, че ще забравя какво се случва. Видях един там е в виртуалната реалност, другия е в истинската реалност. Обаче и двамата бяха там, обаче нищо не стана, никъде я снимам.
Но да, нямаше малко време, доста време. Връщаме се с видеята, наистина, не се базикам, со който не вярва, еми, живи здраве брат, Мишо да такова, докато спиш по най-нежен начин. Така че боря, че гледах това видео, оценявам го супер много, в момента съм в Варна и заради това не знам дали ще мога да сложа аутрото и такива неща, защото ги нямам подготвени на този компютър, но това са просто неща, които аз трябва да за тях, не е нещо толкова. Фрапиращо на рефрабантно, както се казва. Хубавият е тая добавка към играта и шим. Благодаря, че гледахте. До следващото видео и довиждане.